И здравейте, приятели! Днес ще играем Dead Trails в Roblox. Съжалявам, че видеото идва толкова късно, но такова е положението. Имаме проблеми с YouTube, защото поради някаква причина не ми дава да качвам над 15 минути. Знам, че трябва да направя едно нещо, обаче пиша си телефонния номер и след това ми пише: вие сте пробвали много пъти, като аз съм пробвал само един. И това беше вчера. Затова това видео ще трябва да бъде под 15 минути. И да, Dead Trails предполагам я знаете. Нищо кой знае какво толкова. Но ми се цъка това и ще цъкам това. Също играя сам, както виждате, защото в момента всеки приятел има някаква работа. Аз съм свободен. Мале, тук какво става? Да, ако днес се оправи, може би днес ще качат едни 3 видеа наведнъж. Но може да не се оправи, така че... Иначе, ако не ги кача, след това видео ще направим едно на друга игра в Roblox. След това ще има горе-долу и до юли месец няма да има никакви видеа, защото съм на почивка с семейството ми и да. Може би гласа ми е различен, но в момента съм малко не в най-доброто състояние. Това да. Също, ако сте забелязали, игра Survivalist, затова това ще го оставя тук. Не! Нашият символ ще бъде оставен тук. Всъщност и така може. Събирам за Armor Train бондове, защото иначе другите трейнове са много скъпи. Събирам колкото трябва. Само това да си го премести тук и това тук. И сме готови да потеглим. Айде бе. Остана бе. И сега да Long Drive, ама с трейн, с влак. Кончета, ако правите. Мърдайте от релсите да не ви сгязя. Между другото, и като имам едно видео, което е буквално 15 минути и няколко секунди, затова не ми дава да го кача, което е мега тъпо. Не ми трябва да го това. Ами, ние май ще стигнем... автобус. Също не съм от най-добрите на тази игра, така че не очаквайте. Тапа музика откъде идва. То с другия ще дойде ли? И ако може да взема този и кончето не ми трябва. Айде бе, го направих. Мале, ух. Така. Чакайте, имам идея. Аз обичам всичко да е подредено. Този така. И този господин. Ето, на VIP мястото. Стойте си тук. Че и двамата сте доста скъпи. По 35 един ауто. Това е супер. Виждам му шапката тук. Кончето се заклещи. Чакай, че така губим гориво, ще го махна.
Нищо не се е случило. Загубихме... аз не знам колко. Какъвто зум бе. Предполагам сме вече... Така, селото е след 2000 метра. Между другото, ако се чудите защо пише така в чата, защото така, без да натискам W, влак се движи. Това е като глич, но не е глич. Ето го селото. Проблемът е, че е 8 часа. Може би ще изчакам нощта да мине и тогава ще го обирам. От сега виждам една мак. То предполагам ще има толкова. Може би ще си довлека малко до тук. Айде бе. Да, става нощ. Тук ще останем през нощта. Тя е зомби нощ, ама пак safety first. Както са казали англичаните, там американците. Аз имам една техника, за да виждам по-добре заставаме и тук. Само да тя малко ми пречат. Да видим от коя страна ще ме нападнат. Първо там мисля, че. Добре, вече трябва да се спалнат. Хело. Зомбите. Мале! Не очаквах от тази страна и подскочих направо. Винаги сте ме джъмпскервали вие. Първото зомби винаги ме не на късмет. Не би толкова демидж. Добре, може да сте от бавните зомбите и да идвате от страната, от която гледам. Не от заде. Добре, ето така да се спамвате от страната, която ви гледам. Защо не мога да си залежа? Обаче кръвта ни е много лошо. Ето сега видях как се спална. Може ли да стане ден? Моля, ден, искам да... Не! Стани ден, моля ти се де! Игра! Ще пукна тука. Моля те, не се спамвайте. Добре, малко бандаж ще използвах. Добре, най-сетне става ден. Би трябвало. Да, ето. Изчезвайте, гадини такива. Не знам как ще обирам село на половин демидж. Беше по-добра идея да изчакам някой от приятелите ми се върне. Тогава да правя селото. И въобще да играя. О, не! Вие по-откъде си взехте, бе? Айде, аз се прекинам. Може би това село няма да го правя. Да, хора. Много рисковано е да го правя. Рисковано е да го правя това село. Погледнете на колко демидж са. Между другото, съжалявам, че понякога ще си гледам програмата, от която записвам, но нямам два монитора
И само така мога да видя таймера преди да стане 15 минути. Ако стреляте. Така, първа база. Също това ще бъде на епизоди. И да. Освен ако стане умра. Изведнъж. Така, примерно сега мисля да си погледна програмата. Да, ето тук да ми пише колко минути. Имам 5 минути. Добре, 5 минути ще се ги засека. Остана, бе. Мишката ми заби. Хело? Мишката ми напълно... добре. Добре. Това не сте го видяли. Защо има злато в базата? Добре, ще го взема. Безплатно е. Само дето отнема 5 часа. Благодаря. Gold Nugget. Не мога да разбера този голям малък ли е, но отиваме в трейдинг поста. Ти струваш ли? Не носим гориво. Те са се спалнали вълци тук. То това ми е единственото нещо, което мога да продам всъщност. И аутоловете, които са ми отпред. Да, голям минус сме. Първо село. Първа база. Биг проблем. Елата са тук вие са. Двамцата смелчаги отият при бай шериф. Нашия уважаем шериф, който ни дава по 35. И по 150 на капитана Прескот. 103. Са 103 парички. Първо купуваме 3 трикол. Къде е General Store? Това ли е? Не, това е доктор. Да, той е там. И ти... Все пак това си е гориво. Безплатно гориво, макар и малко. Да, мразя като стане така. Добър ден, господине. Ай, мръдни са. Такова. Такова. И такова. Общо 3 коло. И сега смятам си взема някакво оръжие. Тук има ли... Не, няма нищо интересно. Къде е гънсмита? Натам. Аз не мога да си взема райфъл. То мога само... Как застана там, бе? Мамка му. Моля да го взема? Да, може. Добре, май ще сме на нормален револвер. Аз не мога да взема патрони, така или иначе. С 6 патрона. Приятели, нищо не направихме като цяло, но стигнахме до първата база. Надявам се, Детрелс да ви харесва и като цяло може да лайкнете. Така, може ли да не ми звъните по време на видео, ви казвам.